Петерите! А? Или за Петерите? Пускай го надолу да пали. Да видим дали се размърда и тача. Дай да го обърнем задницата. Дърпни я нагоре. Нагоре я дърпай. Дърпай. Още. Не на там, бе, към тебе, бе. Дай да го дърпам. Ате, газъка насам, бе. Ай, готов. Пеци, изми си каската, бе, да тая балкура. Даваш пример се. Айде, лаве, аз ще отсъм из цигара пусти. Айде, лаве. Айми, шот за песна нещо, ритача. На скорост. Да, да го запалиш надолу на скорост. Втора, трета. И той без каска. Ще замръзна. Дай на скорост и ще напред. Де ще го дръпнеш така? Трябва да го качим и там мотора и пак да го пробвам. Айде, качвай само просто. Падна и заби.
пробваме на заре. Махнем капачката да видим какво става. Аз ще дърпам обратно. Искаш ли да свалим целият капак да видим запчатки? Дай да го свалим сега, да бързо. И ние ще го свалим за 15 минути. Койното? Остави го както и темното. Инструмента вали. Ти ме дотягнахте днеска! И всеки път!